И здравейте хора, аз съм Heaven Bull Gaming и тук с мене Серкан Руждиев. ще снимаме много клипове, така че може да се абонирате и да коментирате. Харесайте клиповете и ще правим много поредици, както и предизвикателства И giveaway. и giveaway тъкмо. Ще раздаваме подаръци, защото имаме много неща. Да, но важно е да знаем как се казвате, откъде сте и да дойдете в село Батчишница. Кажете откъде сте, как се казвате. И долу под описанието, който даде най-хубав коментар, ще получи награда. И също аз Не най-хубав, просто абонат. да се абонира. Тъкмо. Ора, искам да ви предизвикам нещо да нарисувате това коте. Да, това коте трябва да го нарисувате. Една котка трябва да я нарисувате. Ама красиво е да изпратите. И да я изпратите. Който нарисува най-хубава, ще спечели гибелея и ще му раздадем Скоро каквото. ще правим Pie Face. Да. И ще играем на много игри, като познай кой е. Много ще са. Ще правим обиколки В с коментарите ще колелата. кажете ли как се сменя името? Да, кажете как се сменя името в YouTube от телефона. И Новата песен на Герника. да, новата песен на Герни Никол, чуйте. Ето малко откъс от нейната песен. Получава 5 минути. Ако завали сняг, поне да завали, и ще се спускаме с шейните, ще е много забавно. Затова Моля ви по-бързо кажете как се прави, бе. Ще трудя се от 2 дена. Да, кажете, строи се от 2-3 седмици. Ама пише нали, при някои хора, като влезете при моят канал, им дава настройки, а на мен Да, не ми ето дава. сега ще ви покажа. Нали, като влезете, трябва тук да има за настройки. Какво не му дава да направи? Да се преименува името. Пък YouTube не може да се трие. Да, от YouTube не може да се трие профилът му, освен да се направи нов. И нов не му дава да се направи. И в коментарите напишете някакъв. И не знаем що. Изчакайте малко, Ще пробвам пак. че имам много канали. Просто. И ето, това не му дава да направи. Да натисне на настройките. И Мисля, че от моите настройки съм го махнал. да преправи името от тук. И ако знаете за друг телефон на марка Samsung, просто кажете. Или Lenovo, каквото и да е, само кажете.